Здравейте, мили приятели, здравейте, деца и родители. Добре дошли в моя канал. Знам, че някои от вас очакват вече доста време вторият ми клип, а други дори не знаят, че имам канал. Така че надявам се да ви хареса и да се абонирате за канала ми и да цъкнете камбанката, така че всеки път да ви излизат известия, когато качвам клип, когато и да е това. Темата, която днес съм решила да коментирам по някакъв начин, и това всъщност е какви грешки правим родителите спрямо нашите пораснали вече деца в тинейджърска възраст. Тази думичка тинейджър действително няма никакво българско, така, български происход, но юноша. Реално не е юноша, защото наскоро разбрах, че юношите са до 12, от 9 до 12 годишна възраст, а след това дори вече и при нас е навлязло това да си бъде от 13 до 19 годишна възраст, точно тинейджери. Моят опит, всъщност искам да вметна нещо, тук следва не да приемате това, което казвам като някакви съвети, а по-скоро да споделя моя опит. Като дипломиран родител? Предстоящ все още дипломиран не съм, тъй като моя син още, знаете, в тази тинейджърска възраст. Точно когато стана на 13, т.е. първата година от тинейджърството, той действително много рязко се промени и аз не знаех какво да правя. За мен беше един страшен шок. Аз не го помня. Изключително губиш контрол. Така че, може би, част от моя опит ще бъде полезен за някои от вас, родителите, които гледат евентуално. Моя живот с тинейджър, а също така и аз самата като тинейджър правя някои така връзки. Ти като тинейджър правиш? Живота ми като тинейджър, както и живота ми с тинейджър, мога да споделя следното. На първо място, грешка родителска е, че не уважават личното пространство на своите пораснали. Не уважаваме. Не искам да нахоквам хората да кажа не уважавате, тъй като аз съм част от това. Не уважаваме личното пространство на тинейджерите си. Аз самата си спомням, като бях така на една възраст 17 годишна, как майка ми веднъж ми беше прочела едно писмо до приятелка, което действително беше много лично. Тя имаше честа да си признае, че го е прочела, защото се е притеснявала, искала да разбере нещо. Не е това начина, повярвайте ми, така само се увеличава дистанцията между вас и тинейджерите. Модернистично можеш да вметнеш, че родителите в днешно време не бива да ни четат чатовете. В днешно време, да, чатовете В днешно време, разбира се, най-вероятно няма да прочетете писмо, написано на хартия, а по-скоро чатовете. Чатовете, които вашите деца редовно, така ежедневно, виждате, че постоянно се чатят. Да, не е хубаво това да се чете. Знам, че е много изкушаващо, но действително пречи на отношенията. Освен това, много голямо раздразнение забелязвам в моя тинейджър, когато види, че съм влизала в стаята или нахлуя нещо, искам да му кажа, без да почукам и така нататък. Относно първата грешка, да обобщим. Нарушаването на личното пространство. Всъщност това е нещо, което е неприятно за всеки един, не само за тинейджерите. От тук може би втората грешка, която бих отчела за себе си, евентуално вероятно и вие, някои от вас се допускат, а именно, че забравяме, че тези нашите деца всъщност са отделни индивидуалности, отделни личности, имат своите интереси и ние проектираме върху тях все пак нашите очаквания. Имаме представа те как трябва да живеят според това, кое е най-важно за нас, без да ги изслушваме. Това е втората грешка, че забравяме, че това са вече пораснали деца със свои интереси, със своя индивидуалност, свои преживявания. И тук на трето място идва третата ми грешка, разбира се, на трето място трета грешка, а именно... Не, мислех, че четвърта. Определено много се вълнувам така в началото, още само второ видео. Третата грешка, наруши ми се вече мисълта тук тотално. Третата грешка, че не ги слушаме, не ги чуваме по-скоро. Слушаме, но всъщност не чуваме това, което те искат да ни кажат. Интересуваме се най-вече от това, дали са си написали домашните, колко време ще отделят да учат. Въобще според нас е най-добре така, постоянно да учат, ако може. Не според всички родители, ти си една просто в този кръг. Но да. Според някои родители, децата може би трябва постоянно да са ангажирани с учене, с спорта, с някакви полезни според родителите активности. Но действително дори общуването с приятели, т.е. социализирането им, излизането също е полезно за тях, но ние го виждаме по друг начин. Не когато е само това. Например, когато нашия тинейджър дойде и иска да сподели нещо, какво се е случило през деня, или да сподели някаква емоция, свързана с учител, с някой приятел, или просто да ви покаже коя песен много харесва, или каква игра
играе. Това наистина е много важно за него. Всяко такова нещо, което вълнува детето ни, заслужава и нашето внимание, защото при няколко отказа да го изслушаме или да се вълнуваме заедно с него, то ще спре да споделя, ще започне все по-малко да споделя. А най-важното като цяло в тази възраст между родител и тинейджерът дете е да се поддържа комуникацията, да съществува тази комуникация, защото оттам идват евентуално различни проблеми, понеже детето се чувства недостатъчно изслушано или недостатъчно разбрано, а в тая възраст, както знаем, много неща се преувеличават, преживяват с повече реакция, по-силно, отколкото след това като легнем. И ако вие не сте били там до нас в този момент, много често ние го запомняме като, че още не може да ви имаме доверие после. На четвърто място, това, което аз лично много често греша, е начинът, по който се опитвам да успокоя моя тинейджър. Когато им казваме, нищо толкова не е станало, хайде успокой се, преувеличаваш, това само пак ни дистанцира от тинейджър. Преувеличаваш е най-голямата грешка, която можеш да направиш, казвайки тази реплика, преувеличаваш на тинейджър, това е много грешно. До тук това, което можем да обобщим, е, че трябва винаги да изслушваме нашите тинейджери, дори когато нещата за нас не звучат много важни и неотложни и си мислим, че имаме по-спешни задачи. Хубаво е да спрем за малко, така че те да се почувстват, че ги чуваме и че сме съпричастни към техните проблеми. Последната, пета грешка е тази, че някои от нас често правим забележки на своите тинейджери за външния им вид. А те са изключително чувствителни на тази тема, тъй като в тази възраст искат да са много готини, да се открояват, да изразяват своята индивидуалност, в същото време пък да бъдат приети и харесвани. И точно заради това за тинейджерите е изключително обидно да им кажем, например, ами напълняла си или напълнял си всъщност и за момчетата, това е доста нараняващо. Или нещо свързано с прическата или с каквото и да е касаещо външния вид. Трябва да сме по-деликатни, може би. Късите полички, стегнатите дънки, такива работи. Това е начинът им да се изразят и явно период, който минава и трябва да си го преживеят. Аз, например, като бях тинейджърка още в гимназията, в началото ходех с една прическа, която беше така само, ми се виждаше едното око. Емо. С един голям бретон и така. И си мислех, че съм страшно готина. И даже моя син ми се подиграваше, като видя снимките от тази фаза от моя живот. И така, мили тинейджери и родители, обичайте се, уважавайте се. Със сигурност правиме много грешки, за които си даваме сметка, за други не си даваме сметка и ни е трудно и на нас. Но важното е в крайна сметка да се държи здрава връзката между родителя и детето, пораснало вече. Дори да се караме понякога, а то е неизбежно, в крайна сметка е важно да се обичаме и да се забавляваме заедно, да прекарваме заедно време, да имаме общи преживявания и, както казах, връзката между нас да бъде силна. Напишете ми, мили деца и тинейджери, долу в коментарите, какво бихте искали вашите родители да променят, може би, в отношението си към вас, както и вие, какво смятате, че бихте могли да направите по-добре за тях. И родители, на вас пък какво ви е най-трудно да преодолеете в ежедневието си с тинейджера. Ще ми бъде изключително интересно да разбера вашия опит, да прочета вашите истории, затова не се срамувайте да коментирате. Ако ви е харесало това видео или поне част от него смятате, че ви е било нещо полезно, дайте палец нагоре, абонирайте се и натиснете камбанката. Ще се видим скоро в ново видео. Благодаря ви, до нови срещи!